Още в хода на преговорите за подписване на общинският колективен трудов договор, имаше дейности и сфери, в които не успяхме да актуализираме, да увеличим работните заплати на специалистите. Единственото, което се случи при тях, е увеличението на минималната работна заплата, която от 420 нарасна на 460. И макар и не записани в общинския договор, имахме оговорка, че всяко тримесечие ще се прави анализ на изпълнението на бюджетите по отделни дейности и при възможност ще бъдат пренасочвани средства за увеличение на работните заплати на специалистите. В рамките на първото тримесечие, онова, което направихме, беше да се увеличат заплатите на заетите в местната дейност оркестри и ансамбли. В рамките на същия утвърдения бюджет за 2017 година и в другите сфери, считаме партньорите, синдикатите и общината, че беше много рано да се тръгва към търсене на възможности за увеличение на заплатите. В рамките на работната среща, която се проведе в общината, с участието на доктор Баева, на Илка Димова и двата синдиката, правихме анализ на първото 6 месече на всички дейности, делегирани държавни отговорности и местни дейности, и се оказаха наистина икономии в бюджетите по средства за работни заплати в няколко дейности. Една част от социалните услуги, каквито са дневните центрови, може тук към дневните центрови за деца и възрастни с увреждания да бъдат добавени, обаче сложени в скоби, Центъра за социална рехабилитация и интеграция, който ще се гледа през октомври, и Центъра за обществена подкрепа. И във функция здравеопазване, това са детските ясли, детска млечна кухня и здравните кабинети в училища и детски градини. Сметнати се оказа, че е възможно да бъдат увеличени заплатите на час от работниците и служителите, още от 1 юли 2017 година, и с въвеждането на новите единни разходни стандарти с бюджет 2018, вероятно, отново ще има увеличение на заплати и те ще имат други размери. На този етап в детските ясли променихме размера на заплатите на директорите на яслите, на медицинските сестри, на педагозите, на заведуш административните части и на готвачите. Всички останали работници и служители остават на минималната работна заплата в размер на 460 лева. В здравните кабинети в училища и детски градини се увеличиха заплатите на всички. Там работят изключително и само специалисти, лекари, фелдшери, медицински сестри с 6%. Равносметката беше така направена, че да е възможно, освен за второто 6 месеца на 2017 година, да може това увеличение да бъде гарантирано и през 2018 година. Така че ако се задаваме въпроса какво представлява 7,6%, какво представлява 6% увеличение на заплатите, разчетите обаче трябва да покажат, че и следващата година тези заплати са гарантирани. И в местните дейности, където има особено голям проблем почти във всички местни дейности, за сега анализа на 6 месечето показва, че само единствено в синя зона може с 5% от месец август при това да бъдат увеличени работните заплати. Местните дейности остават на един сериозен анализ в последното тримесечие на 2017 година и ако, както правителството и социалните партньори се договарят за 510 лева минимална работна заплата за следващата година, в местните дейности се очаква да има особено напрежение, тъй като вече ниско квалифицираните работници и специалистите ще имат 10 лева разлика. От 10 до 30 лева разлика. Където е видно, че общината ще трябва да задели от местните приходи и данъци, за да може да реши този много сериозен проблем за работните заплати на работниците и служителите в местните отговорности. Относно тия, на които с задна дата от 1 юли ще се вдигнат заплатите, колко души касае това повишение?
малко неточно, но грубо, в здравните кабинети на детските градини и училища работят около 38 човека. Специалистите в детските ясли и млечна кухня някъде около 70 човека, т.е. говорим за 120-130 човека в тази дейност. В тази дейност плюс около 30 човека в синя зона, за около 150-160 души, на които увеличаваме заплатите. Сега искам да кажа, че не е присъщо в рамките на годината да се водят такива преговори, но сме поели ангажименти към специалистите във всички дейности, че ще се наблюдава как се изразходва средствата по работни заплати и осигурителни вноски и ако има някакви възможности, те ще бъдат използвани и през годината за увеличение на заплатите, тъй като осъзнаваме, както виждате, увеличават се заплати само и единствено на хора, които имат по-високо образование и имат придобита професионална квалификация. Всички останали работници и служители остават на договорените заплати от месец януари. Това е първо, защото трябва да бъдат стимулирани хората с образование, и второ, защото наистина ножицата много се затвори. И трябва всички усилия да бъдат насочени, да бъдат стимулирани специалистите и хората с образование с по-високи работни заплати. И това е една мотивация да работят и по-добре. А освен това, ние говорим, че и КНСБ има позиция хората, които имат висше образование, да имат начална основна работна заплата 750 лева. Трябва да отиваме към тези рамки и тези договорености. Да, това ще е един бавен процес. Това ще е изключително труден процес, но трябва да се правят непрекъснати стъпки в тая посока и целият финансов ресурс, който има възможност, трябва да бъде използван целогодишно в тая посока. Да се увеличават заплатите на работниците и служителите, защото се живее много трудно. И защото все повече специалисти напускат държавата ни. Затова в рамките на град Добрич, и аз тук искам да кажа, че доброто партньорство с община Добрич го разрешава. Всяко тримесечие това е нова практика, която в края на миналата година въведахме и мисля, че е много добра и вече почва да дава и своите добри резултати. В останалите общини от региона? В останалите общини на региона мисля, че с подписването на общинските рамкови споразумения изчерпахме целият финансов ресурс, който беше възможно да бъде заделен за работни заплати. Определено трябва да кажа, че там има и по-големи проблеми. Тъй като много трудно биха могли да заделят ресурс за увеличение на заплатите в местните дейности, да ни говорим, че и в делегираните държавни отговорности започва да има проблеми с осигуряване на договорените заплати по колективни трудови договори. На много места стремежа на общинските власти, на кметовите и на служителите е да договорят работните заплати и да могат редовно да ги изплащат за сметка на някои социални плащания, които се отлагат във времето, и които може би в рамките на годината и не се случват. Такъв пример е работното облекло, което не може да достигне размери, каквито са договорени на отраслови равнища, част от допълнителните плащания. Надяваме се, че с извеждането на приоритети в държавата за следващата година да намери решение този въпрос. Видно е, че както държавата, която има отговорности към делегираните дейности, за които тя отговаря, така и местните общности, като общините, които също са големи работодатели, така и работодателите в частния сектор трябва да заделят един сериозен финансов ресурс за промяна на възнагражденията. Аз считам, че не беше нормално медицинският специалист, сестрата в детската ясла, при тези отговорности, които има с нашите деца и с нашите внуци, до сега работеше с 576 лева основна работна заплата. При договорене в колективния трудов договор на отраслово равнище 700
Виждате, че в град Добрич ние още не можем да достигнем тази работна заплата. Виждаме, че има напрежение във всички области. Напоследък слушаме как се развиват нещата в Министерство на вътрешните работи. Техните искания са изключително справедливи. Както по отношение на работните заплати, където много бързо още в рамките на тази финансова година трябва да се намери финансовия ресурс, така и по отношение на техните условия на труд и на осигуряване на всички материали за работа. Не е нормално работника да си купува хартията, тонера, химикала, с който работи. И да искаме той да ни гарантира сигурността ни. Няма как това да се случва с размерите на 600-660 лева заплата. Когато говорим за тези неща, мисля си, че това, което държавата трябва да направи, е тя да покаже това, тази загриженост за промяна на работните заплати. За съжаление, вече има решение на Министерския съвет за единните разходни стандарти за делегираните от държавата дейности, т.е. какви пари тя ще даде с бюджет 2018 година. Сега мога да кажа, че вече има напрежение и пак държавата не осигурява достатъчно пари за дейности, за които тя е длъжна да отговаря. Ще дам само един пример, те са много. В центровете за настаняване семейен тип за деца и младежи с увреждания държавата заделя 13% увеличение на стандарта за 2018 година. Само минималната работна заплата за страната, така както все още е проект се предвижда, ще нарасне 12,8%. От персонала е ниско квалифициран и работи като детегледачи. Кой ще осигури средствата за работни заплати? И означава ли, че държавата в тази дейност, в цялата ни държава, ще осигури само работни заплати и осигуровки и няма да осигури издръжка за тези потребители? Защото аз така разчетах единия разходен стандарт за 2018 година. Коренна промяна в тези неща трябва да става. Коренна промяна. Тоест, трябва да се дадат достатъчно пари, за да могат системите да функционират нормално, за да могат хората да бъдат платени, защото в част от социалните услуги услугата е денонощна в рамките на 365 дни. И няма как, когато минимално увеличаваш разходите, да искаш тя да се подобрява и да искаш хората да са мотивирани и да работят качествено. Няма как това да се случва. Още много дейности, защитените жилища в социалните услуги, част от ученическото здравеопазване, цялата културна дейност, библиотеки, музеи и други, в следващата година не се предвижда сериозна промяна в разходите, които ще бъдат направени. За мен това е много сериозен проблем. Особено сериозна битка трябва да водят двата синдиката. За промяна на тези неща сега му е времето. Сега и есента, когато проекта на бюджет влезе в Народното събрание за обсъждане. И разбира се, от тук нататък и нашите местни структури трябва много сериозно, анализирайки това решение и тези единни разходни стандарти за 2018 година, да почнат да правят анализи за общинските бюджети 2018 година и да почнат да се водят едни предварителни разговори, колко ресурс допълнителен трябва да бъде налят, за да се решават проблемите. Много са сериозни проблемите с средствата, които трябва да се заделят за работните заплати и с издръжката на услугите, на предприятията, които трябва да работят. Много са сериозни.